тази седмица ни предлагахте много хубави, много интересни неща от различни места по света, свързани с великден рецепти. Днес какво ще е? Днес пак съм ти приготвил великденски рецепти. Пай от агнешко и панетоне. Пак напомням, че около Великден всичко се върти около хлебчета, подобни на козунаци и агнешко. Панетонето е италианския вариант, така да го наречем, на козунака. Но първо ще започнем с агнешкия пай. Ето тук в една касерола си запържвам лук и моркови. Така, по-наедричко морковите, добре. Да, по-наедричко и лука и морковите. Когато се запържат, слагам и агнешкото, което вече е изпечено. Няма да показваме сега как се добре прави цялото агнешко. Агнешко. Добре. Да, изпечено агнешко, слагаме го тук. И слагам доматено пюре. Запържвам го леко и него. И тази смес я оставям някъде малко да се охлади. През това време ще направя тестото, което е маслено тесто. Ето тук имам брашно и сега много важната част, маслото идва от фризера. Веднага. Как ще го заразбъркаш, ще направиш Аз тесто? Съм го настъргал първо с ренде. Ето, виждаш как изглежда. И директно от фризера го слагам ето тук при брашното. То ще си е напърчен. Щитка сол. Да. Идеята е, че пръстите ти разтопяват маслото и се трухи. Разваля текстурата на това тесто. Даже е хубаво, докато го месиш, да го сложиш по някое време за малко в хладилника, ако усетиш, че започва да омеква. Слагам и водата. И сега без много месене. Колкото повече го месим, толкова по-нехрупкаво ще стане. За това колкото да се събере. Добре. Ето така. И като всяко тесто, когато го умесим, трябва да го оставим в хладилника в случая за около 15-ти минути да почине. И имаме такова, след нали? След което го изваждаме, естествено, по някаква случайност. Имаме едно тесто, което е починало точно 15 минути. Ето тук. Ето тази топчица. Сега я разрязвам на едно по-голямо и едно по-малко парче. По-голямото парче ще ми бъде дъното. В него ще сложа цялата плънка, а по-малкото парче ще ми остане като капачи. Ето така се спрешно. Какъв съд, малко ще го печеш? Няма да го пека в съд. Направо ще го оформя и така си го пека. То си запазва формата. Само за да го направя, ще го сложа в ето тази купа. Колкото да му придам такава форма. Да, извитичка. Извитичка. Добре. Разточвам го. Даже може и купата да си набрешня малко, да, за да не ми залепне. Маслено едва ли ще залепне, ама за по-сигурно. За всеки случай. Ето така го слагам вътре. Сега разточвам и по-малкото парченце. Кажи, тази Гала, смес вътре ли ще сложиш? Сместа ще е вътре, да. Добре, кажи какво ти кажеш. Кажи сега, аз ти подготвям все по-трудни и по-трудни въпроси. Знаеш ли какво е танзонг? Виж, този път те изненадах. Не, абсолютно не знам. Танзонг ще използваме за панетонето след малко. Това е китайска техника по принцип. Панетонето се прави с бига, но бигата и трябва 24 часа, за да се получи. И сега ще ти покажа как да ускориш този процес. Еми, той е Марко Поло е домъкнал какво ли не е от Китай в Италия, защо па да не е взел и танзонето? Да, той каквото види, събира и да си наляво надясно. Пастата им е донесъл, сладоледа им е донесъл, какво ли са и панетонето, сигурно съм почти. Пастата, между другото, има записи, аз не съм ги чел, но когато е стигнала пастата до Китай, тя вече от Китай да в Италия, тя вече съществувала и в Италия. Поне така твърдят добре италянците. Добре, какво ще твърдят? Те малко и те като братята тук, да, всичко като е. Да, като кумшиите, ама както и да е. Така, ето като така, шапка стана. Като шапчица. Като шапката от Малкия принц. Какво има тук, да, вътре? Да, има слон, да, вътре. Да. Ето така го изрязвам, да се получи горе-долу кръгло. С една виличка. Ето така, хубаво защипвам краечетата. А пък и да се получи малко като декорация. Да, да е красивичко. Показах ти онези, да, гигантските
ньоки. Сега това може да си го представиш като гигантска равиола с агнешко. И като мини летяща чиния. Еми, на каквото ти прилича сега? Гигантска равиола или мини летяща чиния? Сега не ти ли прилича малко на Витленската звезда? За да излиза... Еми... Айде на Коледа да я направим. Не, сега да и да измисли нещо друго. Добре. Това е за да излиза парата ли? Да, и да не останете стото гледало. Слагам го на хартия за печене. Супер. И пека на 180 градуса за около 20 минути. Добре. Слагам го тук. Какво ни остана сега? Трудното панетон. Сега, панетонето. Тук имам брашно за него. Започвам с танзонга обаче. Я да видя тая техника. Това е танзонга. Това е прясно мляко с брашно, което съм го сготвил да се получи до ето тази гъстота. Добре. Слагам вътре маята, маята шупва и го прибавям към... Тоест тук вече брашното. Има и мая. Да. Добре. Прибавям към тестото, към брашното, прибавям захарта и яйцата. Започвам да меся. Малко по-различно се прави от козунака. Това тесто е още по-богато. Обогатени теста се наричат тези, в които има неща от сорта на захар, масло, яйца и така нататък. И кое му е по-богато? Дори не си сложил мазнина никаква. Мазнината ще я сложа след малко. Трябва да се получи едно много меко и лепкаво тесто, което буквално не можеш да го държиш в ръцете си. И го оставяме да втаса. По принцип е хубаво да втаса за цяла нощ в хладилника. Ако нямаш цяла нощ, го оставяш за 3 до 6 часа някъде отвънка на топло място. И сега пак по случайност имам тук в магическия шкаф едно ето такова изглежда. Втаса от тесто. Виж го колко е меко. Леле, да, и виждам го. Колко е вътре. Цялото е на шуплички. На шуплички, да. Изваждам го и сега е момента, в който се прибавя маслото. Маслото го прибавям сега. И постепенно или не, като при нас? Постепенно, като при козунака. Да. Прибавям го сега, защото на глутена му трябва време да се създаде, да се развие. А маслото и всяка мазнина спира глутена от това да се развие. Те затова и бавно втасват те теста, предполагам, нали? По-дълго, не бавно, а дълго. И заради захарта, и заради многото масло всъщност вътре. Да, тежко тесто, трудно. Да. Точно така. Даже има в някои рецепти за панетона и козунаци по-малко захар, нарочно, за да може да стане по-пухкаво, а пък после се рези с захар и с сладки неща. Не обичам аз не сладък козунак. Втасал много хубав ми стана, много ми втаса и не е сладък. За какво ти? Така, размесвам го. Да кажем, че съм прибавил вече цялото масло. Браво, виж, от сега става като на конци. Много хубаво, браво. Да, има една техника, която се използва за хляба с квас. Ето така се обръща, за да му се придаде форма на това толкова меко тесто. Еми, добре, знаеш танзонг, знаеш тая техника. Ти никаква техника не остана. Аз трябва да намеря някой да те питам аз дали я знаеш. Ще измисля нещо. Айде, подготви нещо. Да. Ето така го разтилам. И сега си подготвям соления карамел. Ето тук, в тази касерола, имам... За къде ни е солен карамел? В панетонето ли ще? Солен карамел ще сложим в панетонето, да е малко по-различно. Принципно, традиционното панетоне се прави с корички, захаросани и плодове. Божило, с какъв интерес те гледа. Ние подготвя днес много готина история след мъничко. Наистина, точно за днешния ден подходяща. Ще правиш ли козунаци, Божило? Папа! Това е хубаво измъкване. Аз съм на диета, иначе какви козунаци правя. Аз ще подхлъзна с панетонето, съжалявам. Да. Разбърквам го и го оставям да се сгъсти. В карамела прибавих царевично брашно с малко водичка разтворено. И така ще се получи нещо като лукум от солен карамел. Ето тук съм го изсипал на една хартия. Хубав е соления карамел, ама специално тук не трябваше ли да е без сол? Не е ли по-добре или не? Въпрос на вкус. Добре. Знам, че е хубаво да се смесват такива вкусове, някакси после изострия, да, сладкия, даже солта, но... солта някакси прави контраст със сладкото. А пък и той е солен карамел, но той е солен като за карамел. В крайна сметка, пак си е сладък. Не чак толкова, да, просто... Не, да.
Просто има сол. Какво е това сега? Това е фъстъчено масло, карамел, фъстъчено масло и шоколад. Ми е много-много любима комбинация. Банани също, но банани вече нямат място в панетонето. Да. Слагам и шоколада. Леле, Никола. Така, да има на богато. Много е на богато, наистина. И сега, доколкото е възможно, го завивам. И тук пак ще чакаме втасване. Тук пак чакаме втасване. Правят се едни специални формички, които се изрязват от хартия. Ето така, да се получи като топка. А, то вярно, че става в хартия. Да, защото то е много меко това тесто. И за да се изпече хубаво, трябва да е в хартия, за да може да се пече хубаво от всички страни и да му избяга влагата отвътре. И сега как ще я задържиш тая формичка? Можеш ли да ми обясниш? Аз ще я държа. Сега, не кой знае каква философия. Ето така ги застъпваш двете парчета хартия. Сега, с ето тези клечки. Пробивам ето тук. Клечките са важни и поради друга причина. На тези клечки после се обръща панетонето с главата надолу. Защото то е толкова меко и нежно, че от собствената си тежест, когато се изпече, ако го оставиш с дъното надолу, ето така, ще се спадне от собствената си тежест. Ето така. И отгоре с едно канапче го врезвам, за да не се отвори отгоре. Така. И как ще наврем тестото? Сега ще видиш. Мисля, че първо трябваше да го наврем, после да връзваме. Не. Така. Мислиш? И ето така, върху една хартия за печене. Добре. Дай да ти държа някак си, няма как да държа. Аз така. Няма изобщо никакво значение тестото в каква форма ще влезе вътре, защото то ще си втаса. Я да видя, имаме ли изпечено такова сега, като толкова... И сега по още една случайност имам и изпечено панетоне. Ма вярно е в същата формичка, в която ние го сложихме. Няма да те лъжа сега. И изпечен пай. Браво, бе! Е, Никола! Браво, това наистина. Да, нали кака, че трябва да го обърнем надолу сега, чакай. Това е починало, аз сега се правя, че го изваждам наистина от формата, за да може... Точно както изглеждат наистина. Давай. Оп! Я да видя вътрешно. Вътре. Браво. Това си го направил с сладко не шоколад по-добре. Плодовете, това е за мен. Това е по традиционната рецепта. Измивам си ръцете, защото ти помагах много, а и за да хапна, веднага след това Божила ще ни разкаже много хубава история.